танци за 2011 ще участва на Световната федерация. Знаеш? Така, че знам, ще ти стискаме палци, на теб ще ти стискаме палци на Световното първенство по вещи блондинки. Участваш? Няма нужда да ми стискаш палци, между другото ти нали си телевизионен водещ? Да. Обичаш ли да водиш? Обичам, да. А що не се научиш? Стига, защото наистина сега е време да... Време да дадем началото на BGSite 2011. Време за победителите. Първата категория тази вечер е банки и финанси. Джордж Бърнс съученик от гимназията. Джордж Бърнс е казал: не стой в леглото, освен ако не правиш пари там. Тази вечершните участници и номинирани определено могат да правят пари, лежейки си от леглото, правейки важни финансови операции чрез интернет. Ето точно за това са номинирани. Ето ви. Го избраха журито в категория банки и финанси. 24 инс БГ. Карта за всеки. Общинска банка АД. За да връчи наградата, първата за тази вечер, каним на сцената да заповяда господин Максим Бехар. Къде е това? Искам да благодаря на Жустин за три неща. Първо, че ни търпи 12 години такива хаотични, неорганизирани, креативни и в общи линии не чак толкова срещащи си извън това събитие. Второ, че вярва в случайности като мене, и аз много вярвам в случайности, защото ако не беше една наша случайна среща преди 3 или 4 години, аз се влизах в офис и тя издигаше от моя офис в една неделя след обед. Може би никога нямаше да възстановим BGSite в начина по който сега го провеждаме. И трето, че BGSite е може би единственото офлайн място, тъй като всички се виждаме онлайн или в Foursquare или в Facebook, най-вече в Facebook. Единственото офлайн място, което ние се срещаме един път на година и тук с някакво души си говорим преди да вляза, че наистина BGSite ни събира по един много необикновен начин. Между другото, да отворя скоро от Foursquare, видях, че има още някои души, които не са си чекали. Жустин ми каза преди влизане, че тези, които не са си чекали, няма да могат да бъдат като тебе. След това и моля, ако искате да стигнем... Има Venue BGSite на кирилица. Има Venue BGSite на кирилица, да не се чекинват в... Добре. По-късно. От 12 години връчвам награди на BGSite и ми се струва, че за първи път Жустин ми дава да връча най-важната награда. Защото в тази категория банки и финанси е единствената награда, която се преплита креативността с функционалността на сайта и с реалния бизнес. Особено сега, в 2011 е страшно важно кой ще спечели. Трето място, не, ще почна в първо място, защото вие се посетвате трето второ, да ви кажа. Първо място, карта за всеки. Браво! Карта за всеки, самата карта, разбира се, няма да може да присъства тази вечер, но представителна карта за всеки ще влезе всеки момент. За да получи тази страхотна. Ето ги, идват картите. Са раздадени, победителят е ясен, банки и финанси печели карта за всеки. Гледайте. Ето. Можете да кажете нещо. Идват и още представители. Чувствайте се свободни да кажете някакви думи като победители в първата категория банки и финанси. Да благодаря на майка си. Това от вас, да. Ви благодаря да започна аз. Благодаря ви за признанието най-напред. Направихте този проект с много голямо желание от Association Express Bank. Искам да благодаря на нашите партньори от Studio Hicks, без чиято помощ това нямаше да стане възможно. Много се радваме и надявам се всеки от вас да намери страхата, която мотива на този сайт. Благодаря.